Я да, на целый контакт. Дай. Видно, там. Ух. Ну, где здесь? Да, цун кайтат. Ай, бързо тук, тук. О, Пепи. О, Пепи. Пепи. Но снимай малко. Цонке. Не е въпроса за памперси. Разбираш ли като, като пари? Въпросът е, че искам да си свиква да си ходи без памперс. Аз съм си го учила толкова време, съм го мъчила от 8 месеца, го държа на гърне. И той тъмън е починал вече да се очовечва. Малко е поснила. Тъмън е. Това ме казва са от човек. Леко, ами така да е, да почва да пишка, като го сложа да такова на гърнето и да не ми го раз. Що заложиш си така на нас това нещо? Какво прави това, Сашко, а? Нещо такова. А? А не играй с него. Знаеш колко хубаво на... на мей. Къде? Значи тия уличка, където се разпава, да не тръгнеш от цикло. Не е с кема да... Значи не е тази пресечка, която е покрай медицински, покрай оградата. Да, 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 да. То беше хранителни магазин. Аз вчера ходих и купих доста работи от там. Даже бях запазила едно яхте, там го не съм много взе. Не, аз имам толкова много яхте. Е, аз знам, че вие сте... Много ме такова. Лечни подушни стават. Тези две страти. Да, няма проблем. Аз му купих едни от нашите уроби за 3 лева. Ако стиска да ходи, да ще видим. Това ще бъде ситуация. Продължава да се случва, което трябва да си случи. Кажи,